Казвам се Атанас Токляков и съм куратор на изложбата Метарезерви 2024 година. Това е второто издание на проекта, което в настоящия момент е в пространството на художествена галерия Стара Загора. В проекта участват 21 утвърдени, също така и млади артисти, които съвместяват общото поле на съвременното изкуство. Заставаме пред мащабното произведение на Дан Тенев, което в момента е в процес на собственото си осъществяване. Имаме един акт, в който въздухът от околната среда на галерията ще попадне в самото произведение, ще изпълни неговия въздушен резерв и ще трансформира общата картина на това, което виждаме пред нас. Освен куратор на изложбата, аз съм и един от участниците. Това, което виждаме, това, което съм представил пред публиката, е произведение съставено от няколко панела, изпълнени от една страна с акрилна техника, а от друга с фотографски способи. Произведението на Младен Младенов е кинетична инсталация, най-общо казано. Но това е специфичен инструмент за въздействие върху публиката. Ние виждаме променливия хоризонт на човешкото отношение към самата действителност. От една страна на механичната промяна на състоянието на нещата около нас, като отправна точка към нашия машинен свят, в който непрестанната промяна, непрестанното колебание от една точка към друга променя и самата функция на нашето битие. Можем ли да говорим по този начин? Според мен е да. Една такава отправна точка на разсъждение ще ни накара да се задълбочим в това, че промяната на хоризонта всъщност ни кара да променим начина, по който ние се чувстваме, съществуваме, влияем се от самата среда. Това е една нова среда, в която всеки един зрител ще може да се потопи в собствения си поглед. Защо в собствения си поглед? Именно през него и чрез него зрителят ще може да открие какво се случва, без да тълкува нещата, без разума да се участва в това, което става. Самото произведение представя вторичния образ, който всеки човек може да придобие и който всъщност е един от феномените, които хората притежават. Ако гледаме една осветена повърхност и затворим очи, ние виждаме в съзнанието си вече през затворените си клепачи, в нашия мисловен образ, виждаме една непрестанна промяна на това, което е било пред погледа ни. Осветените обекти започват да променят своята цветност, което с термина, който се използва в случая, го наричаме осцилация на послеобрази. Долната част на произведението представя отделните фази, с които ние променяме начина, по който образите осцилират, се променят. Младен Младенов е професор в Великотърновския университет и активно преподава и работи с младите студенти в специалност рисуване и интермедия. Ето това е начинът, по който от една страна работим и с участника като автор на произведение, но от друга страна ще видим и директната връзка с студенти, които отново участват в тази изложба. Постепенните връзки, които се изграждат в цялата експозиция,
на практика са и социални връзки. Те са и връзки между отделните хора. И казваме, може би, че всеки в обществото се свързва чрез своето биване сам. Но от друга страна, колебанието между това, къде се намираме, с какво се свързваме, как се променят нещата като взаимовръзки, даваме ли си сметка за тях, можем да видим като интерпретация и през самите произведения. На пръв поглед, нещата са абсолютно активни от позиция на наблюдаващия зрител. Но от втора страна, това, което виждаме, е отпор. Отпор на възможността да изучим пространството. Изобщо да го познаем. Познаването е двупосочно. От самото произведение към зрителя и от автора към публиката. Сложен процес. Ще видим неговото разгръщане, ще видим разгръщането на обема в цялото пространство на художествена галерия Стара Загора. Стиснатите клепачи в първия кадър представят едно действие. Повдигайки вежди, отваряйки, как да кажа, по-голяма повърхност за осветяване на клепачите ни, самото изображение, което е в мисълта ни, се трансформира. Затваряйки клепачите с ръце и прекратявайки целият достъп на външна светлина през самия клепач, отново променяме състоянието. След известно време, ако ние пак пуснем светлина върху клепачите си, образа се променя. Ето това е моето произведение. Начин, по който всъщност можем да нарисуваме невъзможното за живописване. Това, което всъщност не е самата светлина, а е мисловният образ, останал в последствие след наблюдаването на един осветен обект. Произведения, автор и публика в тази изложба могат да бъдат мислени като непрестанно обменящи се среди. Среда, която е среда на мисълта, среда на усещанията, среда на чувството, което наричаме най-общо колебание. Колебанието на метамодернизма, осцилацията. Безсънно синьо е произведението на Марина Теофилова. Сложна комбинация от фотография, съвременен дигитален печат и тази лека материя, която е на памучния плат. Горд съм с участието на Михаил Михайлов в изложбата Метарезерви 2024 година. Представеното произведение е типично за автора. Той работи с цветни моливи върху равната гладка повърхност на хартията. Това са произведения, които са представени на Венецианското биенале през 2022 година. Всъщност Михаил Михайлов е представителят на България в Венецианското биенале за този период. Любопитното в случая е, че самите произведения предизвикват допълнителна намеса. И това е едно от тях. Знам от автора, че има една такава голяма серия. Една от творбите е била случайно настъпана. И това е тя. Случайно, защото ниският постамент, на който е поставена, сякаш предизвиква някой да стъпи отгоре. Това се случва на самото Венецианско биенале. И тази автентична намеса, която е абсолютно, разбира се, неумишлена, остава като отделен документ, като ново произведение. Дарина Пеева представя една провокативна инсталация, провокативна в много гледни точки.
Казва се бъдеще преработено. Ние се намираме, разбира се, в художествената галерия в Стара Загора. И този град, свързан с добива на въглища, с тецовете, в един момент се оказва в сложна икономическа ситуация. Освен икономиката на града, може би промените, настъпващи от зеления преход и желанието да трансформираме нещата, очевидно се отнасят и до самото изкуство. Бъдещето преработено, инсталацията на Дарина Пеева, разгръща и своя потенциал и в хоризонталната повърхност на пода на художествената галерия. Малкият обект със своята кинетична функция вече е разгърнат в един по-голям мащаб, като лабиринт от препятствия по пътя на публиката. Безсънно синьо. Тогава, когато всъщност сме вперили в погледа в тавана на помещението, спомените ни нахлуват или обратно. Когато сме щастливи и всичко това придобива ново значение. Много са отправните точки за разказ, които можем да вземем като повод от визуалната структура на творбата на Марина Теофилова. Цялата серия на Михаил Михайлов в момента продължава да съществува и продължава да бъде представена, но тази част, този панел остава в нашата изложба на този етап като свързващо звено между това как може автора, галерийното пространство и случайния посетител всъщност да създадат една общо поле, в което произведението се променя. Разбира се, тук не е имало някаква умишлен акт, умишлено действие от страна на човека от публиката. Но новото състояние, т.е. това, че го включваме отново в изложба, представя това, което по принцип би било унищожаване на творбата, вместо унищожаване на творбата, едно ново начало за самото произведение. Дарина Пеева прави препратка към онези обекти, които са били част от интериора на градските хали. Без, разбира се, да копира някакъв конкретен детайл или да създава обект, който да наподобява буквално един такъв стелаж или някаква продаваема вещ. Тя препраща към това, че е възможно самите материални структури в случая да бъдат свързани с миналото на сградата. Трябва да подчертая, че Марина Теофилова е доцент в Великотърновския университет и работи активно с студентите от специалност визуални изследвания. Именно тази връзка между търсенето на образа, между интерпретацията на видимото, между това, което наричаме визуален обрат в нашето съвремие, можем да го посочим като начин, чрез който авторката представя гледната си точка към света и към своето безсънно състояние. Или това е безсънното състояние пък на зрителите, на публиката, която е застанала пред творбата. Тогава, когато човек се чувства силно емоционално ангажиран с това, което е около него. На заден план Михаил Михайлов представя видео от своя перформанс. Бих искал да обърна внимание на зрителите как тази ефимерна на пръв поглед пяна обхваща толкова активно цялото пространство. Как хората, присъстващи, подложени на действието на перформанса, всъщност съучастват в създаването на динамичната картина, на динамиката на самата ситуация, в която промяната
чрез една такава намеса трансформира и въображението на хората. Дрина Пеева представя и втора инсталация. Както вече споменах, тя се казва Генетика. Произведенията са, основната част от произведенията са съставени, образната част на произведенията са създадени с класическите средства на графичното изкуство. Любопитното в случая е, че именно тези произведения са наградени на триеналето на Международното триенале на графиката в Краков през 2007 година. На пръв поглед, произведението на Екатерина Иванова Его сум ту или Аз съм ти е автопортретно. Но прочита, който прави автора, всъщност е свързан с самата среда, в която отделната личност, отделният индивид съществува като комплекс от фрази, чувства, наслоени образи, реплики, препратки към това, което човек е и това, което другия е. Деликатни произведения, които сами по себе си ни карат да се замислим как сме заедно с другите. В непосредствен контакт до произведенията на Екатерина Иванова разгръща своята намеса и Деница Милушева. На пръв поглед, техниките на осъществяване на произведенията на двете авторки всъщност е някакси близка. Отново се появяват кратките фрази, които са част от самото произведение, образите, които са документални по един или друг начин. Но в случая Деница Милушева използва онова пространство, междинно пространство между човека и съвременната технология, в което всеки един осъществява сякаш ново състояние на самия себе си. Именно по тази причина наричаме това произведение междинно. Междинно между това, кои сме и това, кои искаме да бъдем. Гранично е произведението на Галина Цветкова. Една сякаш извадена от реалната среда намеса, която наподобява прозорци. Прозорци замъглени, зацапани, но с едно отваряне, с едно намигване към публиката в това синьо, което се появява сякаш от вътрешната страна на самото произведение. Екатерина Иванова допълва двете произведения, двата обекта с образи и текст, с една интерпретация, която е свързана с реализацията на самото произведение в пространството на община Велико Търново. Тоест, първоначалният етап от създаване на Его сум ту всъщност е инсталация, която е позиционирана в рамките на фоайето на община Велико Търново пред погледа на преминаващите, които не са ангажирани по никакъв начин с изкуство хора. Те преминават покрай самото произведение, за да могат да отидат и да си свършат своята административна работа. Но именно това пространство, което е специфично пространство, специализирано за това, самата община, мястото, в което всъщност гражданите осъществяват своите намерения именно като граждани на някакво населено място, е трансформирано от Екатерина по този специфичен начин. Ако от една страна Екатерина Иванова търсеше Аз съм ти, с онази стара римска фраза,
сега се оказва, че новото състояние е междинно. Междинно пространство. Междина. Онази неразривна част от битието, която на практика е взето от дигиталните форми, от интерпретацията на образи, от светещите реклами по улицата или от социалните мрежи. Това, разбира се, си е конкретна физическа намеса. От една страна това е пластичната структура на повърхността на хартията, с която те са изработени, но от друга е и препратка към онази част на метамодернизма, в която всъщност говорим за нова зора, за ново начало, намигване към публиката. Част от експозицията, т.е. документация от самото експониране, всъщност става вече ново произведение за Метарезерви 2.24. Тази взаимовръзка, която е заедно с текста, с кратката концептуална интерпретация на темата, ръчните, ръкописите, които първоначално са били свидетелство за хрумването, начина на осъществяване, стават едно единно цяло между настояща ситуация и тази, която е предхождала създаването на настоящата изложба. Деница Милушева представя един кратък алгоритъм, в който всеки зрител може да се опита да трансформира своята междина между себе си и дигиталния свят, и света на изкуството, или пряката авторска намеса чрез взаимодействие с публиката. Намигване към публиката, с което всъщност сякаш авторката отправя послание за новото състояние на нещата. За това, че замъглената сива зона на нещата може да бъде променена просто чрез едно движение на отвореното пространство, на разгръщането, на синьото, на активното, на приятното. Homo Vespertilio е групов проект на младите артисти Валентин Сабинов, Рада Дончева, Стела Караилиева. Всички те са студенти в специалност рисуване интермедия. През 2023 година разработиха кратък филм. Той третира темата за една фикция, разбира се. За това как бих съществувала нова цивилизация, остаряла цивилизация, минало време. Една стара цивилизация, в която зрителният рецептор не съществува, а всички същества се ориентират с ехолокация. Или човек-прилеп, Homo Vespertilio. Красимир Русев показа своите кредитни карти. На пръв поглед това са дизайнерски произведения, възможност да бъдат разработени такива кредитни карти с такива изображения. Вглеждайки се внимателно, виждаме, че всъщност за основа са използвани автентични кадри, документални кадри от убийството на Кенеди. Очевидно това е една препратка към политическото, което на практика може да бъде доминирано от парите или парите от политическото, или в двете заедно диктуват дневния ред на целия свят. Пенка Минчева участва в изложбата с две визуално сходни произведения. Ако се вгледаме отблизо в тези хартии с размери, всяка една от тях 150 на 200 см, ще видим, че те са изградени от
малки буквички от печати, на които пише оригинал и копие. Те са свързани изобщо с темата за оригинала и за копието в днешния свят. Основата на това произведение е разпознаваема като сходство с Казалъшката гробница. И само като се замислим как, отивайки в Казалък и посещавайки Казалъшката гробница, ние всъщност отиваме да видим копието и оригинала, или пък връщайки се отново в тази зала и си задаваме въпроса, ако едното е копие на другото, то тогава копия на какво са двете произведения? Или пък обратно, двете произведения не са ли всъщност оригинали, които просто са назовани по различен начин? Едното като оригинал, а другото като копие. Една трудоемка техника, която Пенка Минчева разработва от много години. Разпознаваема с нея, изобщо работата с тези миниатюрни печати, които могат на практика да изградат един цял образ, е, как да кажа, до голяма степен нейна запазена марка. Тази фикция отправя погледи към нашето съвремие с интерпретацията на научни факти. Той имитира един научно-популярен филм, в който сякаш такава цивилизация е открита. По убедителен начин младите колеги успяват да представят една фалшива новина. Фалшива новина, която, разбира се, е част от изкуството, но в никакъв случай не е научна истина. Тя е просто въображаем свят на младите хора, като възможност да се свържат с нашето съвремие на фалшиви новини, полунаучни филми, популярни начини, по които общуваме чрез видеообрази и експериментални филми. Това е една крайна намеса. Начин, по който автора заявява категорично гледна точка. Ето красивите образи, красивия дизайн. Всъщност, зад него могат да стоят едни такива жестоки кадри. Едновременно зрителят е объркан от това какво вижда. Това на кое принадлежи? На жестоката действителност или на съвременния дизайн, в който нещата могат да бъдат привлекателни за окото. Хубава цветност, красива форма, изящно изпълнени, но тяхното съдържание, вътрешното състояние на образа е отправен към една жестокост. При обръщането, колебанието, този драматичен разлом, в който зрителя не може да открие в какво състояние трябва да се намира, за да наблюдава, за да интерпретира това, което вижда. Красимир Русев също е професор в Великотърновския университет и един от активните участници в въобще двигатели на съвременното изкуство в България. Именно тези две произведения участват като взаимодействие с тази изложба във връзката им с невъзможността в нашия свят да се определи с категоричност присъствието на оригиналността, присъствието на копието, размножаването на една и съща форма, на един същи знак, или пък самото присъствие на онази част от нашето съвремие, което не е толкова технологична, а е свързана с механичната повторяемост на някакво действие. Повторяеми действия, изграждащи една картина. Оригинал или копие. Верига отклонения е произведението на Яница Фендулова.
Това е разгърната в пространството инсталация от кратки фрази и образна част от произведението, която е създадена с изкуствен интелект. Любопитен е начинът, по който е създадена самата инсталация. Първоначално Фендулова открива фанатични религиозни текстове от незнаен автор. Съвременник, наш съвременник по улиците на София. Те са смесица между религиозни постулати, интерпретация на съвремието, засилено чувство към нещата, които се отнасят до една висша сила. Висша сила за някой индивидуален негов бог или нещо друго. Или просто съзнание в своите крайности. Милена Лагенски се вглежда в древния епос на Гилгамеш. Интерпретира го по нов начин, в съвременен двуичен код. Препис, направен с съвременната технология и много механична работа. Това са отделни страници, отделни текстове, които можем до голяма степен и да разчетем. Ако разполагаме с обратния на конвектора инструмент. Ако знаехме как всяка една от тези празни дупчици, празни междини, зони, в които единичната точка всъщност е единица информация, ние ще можем да четем отново епоса, но с онази вдъхновена наслада от новите технологии. Работата е изпълнена по много интересен начин, като първоначално самия епос е ползван на английския превод. Този английски превод е бил преработен в двуичен код, както бинарните кодове за баркодовете и подобни на тях съвременни средства за споделяне на информация. И след това автора, чрез механична работа, чрез дупка до дупка, пробив до пробив, всъщност създава самото произведение. Янеца взима тези текстове и задава част от описанието на изкусен интелект. Резултата е една парадоксална структура от образи, от компилация от полурелигиозни съчетания на хора, сюжети с изкривени лица, множество пръсти, несиметрични тела, създадени от изкуствения интелект през ренесансовия прочит на базата данни, която е налична в глобалната мрежа. Към произведението има малка книжка с множество такива образи, с множество интерпретации на темата. Ето това е отправна точка за разсъждение какво става като отклонение спрямо религиозна норма, но и спрямо изобщо технологична намеса. Отклонения, между връзките на мисълта, образите, постулатите и изобщо съществуването на човека в едно съвремие, в което не сме много сигурни как можем изобщо да интерпретираме като собствена душевност. Локални прояви на метамодернизъм е второто произведение на Милена Лагенски. В него
виждаме един познат за нашата действителност, за нашата градска среда, феномен, в който гражданите използват автомобилни гуми по рециклиран начин, така че да бъдат част от нов обект. Дали това ще бъде саксия за цветя или просто преграден обект. Милена Лагенски разиграва една илюзорна ситуация, в която сякаш някой краде автомобилните гуми, за да ги премести от градското пространство, от нечи заден двор в галерийното пространство и да ги превърне в художествено произведение. Защо локални прояви на метамодернизъм? Защото по принцип метамодернизма е свързан с работещата общност, с общността, която заедно с малките общности, които могат да правят нещата заедно, да оформят своята среда. Тук сякаш някой недоброжелател на тази общност е откраднал буквално техния труд и го е прехвърлил. Разбира се, тук има една препратка с локалното, разглеждано като българско локално, заради цветовете на българския триколор. По никакъв начин, разбира се, работата не атакува някаква национална доктрина, кауза и така. Напротив, тук е шегата за рециклирането и за възможността да бъдат интерпретирани нещата по нов начин. Чрез една инсценирана фотодокументация и просто намесата в галерийното пространство. През 2023 година група студенти организираха и разгърнаха в различни точки на град Велико Търново проект, наречен Интенция за антивещ. В смисъл на намерение към предмети, които са загубили своята функция, с премахната функция. И това не какви да предмети, а такива, които обикновено напомнят на багажни, на сак, който може да бъде, или на куфър, който може да бъде транспортиран с влак, който всеки един турист пренася от точка А до точка Б. Стефан Василев направи големия колаж с концептуални рисунки с всички траектории. Но тук може да видим Момчил Енчев като една отделна извадка на концептуална рисунка. Момчил Енчев е един от участниците в Интенция за антивещ, един от водещите всъщност лидерите на проекта. И тук можем с лекота да проследим единичното движение на един от хората и после да го съпоставим с общия колаж, сбора от всички траектории в голямо форматния принт на Стефан Василев. На втори план на галерията, на вътрешния балкон, в височина, виждаме студентите Богомил Иванов, Илина Пенева, Стефан Василев, които действат със своите антивещи в градска среда. Тук искам да направя още една препратка. Първо, че Стефан Василев, както и Момчил Енчев, са студенти в специалност визуални изследвания на факултета по изобразително изкуство, а Илина Пенева и Богомил Иванов завършиха педагогика на изобразителното изкуство. Нуркан Нуф е един от младите автори, които разработват много активно темата за метамодернизма. Той защити докторска дисертация именно на тази тема, съвсем скоро, в посока отворен код, като един от инструментите на метамодернизма. Освен това, той е технологично свързан с новите начини
чрез които света може да произвежда образи. Разработи устройство, машина, което е дигитално и хардуерно едновременно, като вид рисуващ инструмент, задавайки технологичното свързване между това, което рисуващата ръка може да бъде заменена от новите начини на създаване на изкуство. Дигитална среда, механични роботизирани средства, човешко присъствие са в единно цяло, в едно произведение в Градската художествена галерия на Стара Загора, представени от Нуркан Нуф. В началото на нашия визуален разказ видяхме първоначалното състояние на произведението на Дан Тенев. Пред публиката вече може да се разгърне самото произведение в пълните си размери. Станахме свидетели на въздушния резерв, но и на промяна изобщо на състоянието на това произведение.